Какво става, хора? Аз съм Слави и в днешното видео ще играем на Among Us, в което ще се опитваме да печелим всеки един. Защото това е целта на самата игра. И така, хора. Искам на плей. Така, игра в контролер ще ми е трудно. Тоест не, че ще е някакси трудно, но просто не. Така. И някакъв скин. Докторски. Те така сме перфектни. Аз съм професионалист от контролер. Просто бам, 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 бам. Готово? Аре, давайте реди. Къде е реди? Добре. Добре, явно този човека не иска да даде реди. За това ще лефна. Ще отида в друг сървър, защото няма да чакам. Добре, малко ми лагна, ако не знаем причина. Ще отново ще лефна. Рефреш. Ето ми вижда хубав. Добре, тук ми харесва, Харесва. Добре. Започнахме. Импостър. Почти. Crewmate. Имаме 3 импостъра. Crewmate, do your tasks. Окей. No problem. Добре, админ, свайп. Добре, по тази логика трябва да обвина него, човек. Това е просто недопустимо. Ой. Добре, защо? Всеки ще водне за него, това е ясно. Ако искате да гледате още такива видеа на Among Us, на Minecraft, на Fortnite, на FIFA, също така може да играем на всякакви различни игри, на 1v1 WoW, такива работи. Ако искате още такива видеа, може да се абонирате за канала и да паснете лайка на това видео и да коментирате. Така, двама сме. Как се правиш? Да. Добре. 1, 7. Готово. Не, нямаме време. Те там другите са добре. Storage. Това е трудно. Добре, малко лайерите не са ми от най-силните. Navigation. Shit. Не, умряхме.
Не, умряхме хора, умряхме, видя се. Видя се, айде, чао, убиха ни. Убиха ни. Остана. Какво ще сме живи? Какво? Как така? Бро. Ай, той репортна ли го? Чакай. Аз ще питам who was at... Медбей! Не Медбей, ами... Админ. Не знам, че трябва да го дам на това. Скипа. Не съм напълно сигурен. Добре, значи... От тук ми спамва, отивам в кафетерия, оттам в Медбей реактор и просто Navigation. Storage, тъкмо. О, брат, кой го саботира? Сега трябва да им го оправим. Защото явно никой не иска да го оправи. Хора, извинявайте, че говоря, просто в момента съм много сериозен. По незнайна причина няма да остава тока. В никакъв случай. Реактор Мендаун. Оле, майко, тичах до тук за нищо. Както и да е, имам още един таск в O2 и ме затвориха, сега трябва да чакам. Разгеле. Ако не виждате джойстика там, с който мърдам, пак ви казвам, играл джойстик. Оле, ако ме беше убил. Щях да рейджна, честно ми казвам. И да, викнаха emergency. Добре. Is you so yellow? Окей. Не, брат, тия моите са твърде тъпи, понеже е най-слабия не лошо голодно. Ако ти си в моята игра, брат, сори, просто... Слаб си! Какво да направя?
Слаб се. Ханкане нормал. Кикинте контан. Ханно ментан. Лахуля минсиал. Суля мела радио. Кента ми карфио. Тъй. Чакаме сега да таковат. И не знам защо избраха жълтия в интересни. Тук пише ли кой е по-основно? Не ни пише. Хора, паля се към О2. И се надявам да успеем да си свършим тасковете. Така, хора, не знам за какво ми говорите. Това беше ясно. Така, хора, понеже в момента не виждам кой какви таскови има. Ще се скрия и ще се опитам да играя умно. Така, понеже един е тук и двамата тръгнаха на тука. Добре. Съмнително. Что это интересно? Добре. Чакай сега, ще ги оставам. Няма никой умрял, добре. Значи лилавата не е импостър. Ясно. Добре. Затвориха му, добре. Хора, това ще е дълга игра. Това е дълга игра. Това ще е единствената игра, хора, съжалявам. Това ще е последната. Много е дълго и не ми се иска да видите да са ми много дълги. Комс. Добре. Кой мина? Значи бяхме с синя и мина... Майче, тя мина. Майче, тая мина. Майче, не я видях. Сигурен съм, би трябвало да е тя. Не може да не е тя. Тя ли беше обаче? Не успях да видя. Добре, един не е вотно.
I'll be like all my knees in your bright sweat day abs in the street light. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending... Така, хора, малко съм подял, защото не ми се чака 120 секунди, т.е. 2 минути да гласува. Добре, така, сега трябва не да изкараме. Ако не е тя, не знам какво ще направя човек. Би трябвало да е тя и да спечелим. Чете, добре, ще спечелим ли? Не! Не успяхме. Не успяхме, хора. Не успяхме. Не успяхме. Не успяхме, хора. Мисля, че е тя. Явно не е. Така също така. Кой лев наби? Така, хора. Това беше от мен. Чао.